Знаете, че когато се появи в 14-15 век Мартин Лютер, веднага срещу него се създаде така наречената контрреформация. Тук ще ви кажа нещо много сериозно и отговорно. В нашите адвентни среди се появява тази контрреформация. В какво се състои тя? Доскоро нашите пастори се въздържаха да не говорят за тройната ангелска вест, а да говорят неща от Библията, които са добри, но не са най-актуални или така не са от настоящата истина. Напоследък по адвентни форуми и в една наша църква, това се случи преди около седмица-две, започват да се пропагандират теми, които не отричат Откровение 13 глава, но говорят за една толерантност. Да, има папство, има пророчество, кога ще се изпълни ние не знаем и към тези хора ние да бъдем толерантни. А тая толерантност даже и включва ние да не проповядваме кой е антихриста. Ние да не проповядваме тези пророчества. Защото ако го проповядваме, ние ще нарушим техните права и няма да бъдем толерантни към тях. Това е контрреформация в адвентните среди. Бог да ни пази от това нещо, брати и сестри, и да виждаме, че адвентната църква ще бъде арена на сериозни сблъсъци. Тук в адвентната църква, единствената църква по рода си, която продължава реформацията от 13-14 век и поддържа всички протестантски ценности, но тя ще бъде много атакувана. Тя ще се раздира от вътрешни борби, защото трябва да се говори истината, а срещу истината ще има съпротива. Така че, брати и сестри, молете се, вие, аз, да не бъдем предатели на тази реформирана вяра, на тези реформирани идеи. И Бог да ни пази от това.